Добър ден! Темата на днешната пресконференция, разбира се, е предстоящата актуализация на бюджета и предстоящия 1-милиарден заем, който правителството възнамерява да вземе. Като припомням нашата позиция, че най-малко за 0,5 милиард от този заем няма никаква обосновка, а управляващите се оплетоха в поне 5 лъжи за неговото предназначение. Единственото от техните твърдения, което звучи формално достоверно, е, че тези пари ще бъдат отделени в резерва, който в момента е на добро ниво и няма нужда от тяхното отделяне. Другото наше твърдение е, че де-факто тези средства ще се изразходват в полза на енергийната мафия. Днес, след нови заседания на икономическия екип на реформаторския блок, на експертите на ДСБ и на външни експерти, ние организираме тази пресконференция, за да защитим в детайли твърдението си, което не е голословно, се опира на конкретни цифри и конкретни имена. В действителност, тези 500 милиона няма да останат в гардероба. Те прикриват една лъжа в новата методика за определяне на цените на ДКЕВР. И тя е, че България ще продаде въглеродни квоти за 498 милиона лева, т.е. пълно съвпадение на сумата. Видно от стенограмата на правителството от 10 юли 2014 година, дори най-оптимистичните прогнози са за под 2 пъти тази цифра. А в действителност до момента България продава всичко под 60 милиона лева парникови квоти. Така че цифрата от 498 милиона лева е просто една лъжа, предназначена да прикрие кражба през заема и през бюджет. От тези 500 милиона лева, които ще бъдат извадени от гардероба и ще бъдат наляти в схемата по новата методика на ДКЕВР, далеч под 1/3 ще обслужат 5%-ното намаление на тока, и над 2/3, или така наречени от нас 12% данък мафия, ще отидат в централите на господин Ковачки, в Бобов дол и в Брикел, и за редица неефективни заводски централи, тъй наречените когенерации, които всичките се държат от близки до властта олигарси. Реално по този начин ние ще бъдем задължени с сума от над 350 милиона лева, която на цената на загробване на държавната енергетика, както господин Иванов подробно ще обясни, всъщност ще обслужи конкретни производители на скъп ток, чието претенции ще бъдат напълно удовлетворени и финансирани. Като заключение на цялата тази схема, аз не виждам къде на шега, къде сериозно, защо е общественото възмущение от влизането в парламента на така известния частен енергетик Бацали от Самоков, при положение, че кабинет на Орешарски се превръща в един национален Бацали на енергетиката. Иван Иванов допълнително ще развие всъщност тази схема, която през методиката на ДКЕВР и бюджета ограбва българските граждани. Искам да допълня казаното от господин Радан Кънев със следното. Методиката реално ще обезкрави държавните електроцентрали, които осигуряват най-евтиният ток на българските граждани, за сметка на наливане на огромни средства у собствениците на частни електроцентрали и произвежданата от тях когенерация. Ще започна с АЕЦ Козлодуй. Съгласно методиката, цената на тази произвеждащата най-евтиният ток електроцентрала ще бъде допълнително намалена. Това ще доведе до недостиг на финанси в АЕЦ Козлодуй. Финанси, които са необходими АЕЦ да покрие всички разноски като оборудване, за да може да бъде удължен срока на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. А липсата на такива средства ще даде допълнителен аргумент на енергийната мафия в страната и на тейните господари от Москва отново да активират този безумен проект АЕЦ Белене. На второ място,
Намалява се производството на електроенергия от тецовете в Марица Исток. В резултат на този намален производство на електроенергия ще се намали с 25% производство на въглища от мини Марица Исток. Най-голямото държавно дружество за производство на лигнитни въглища. Това намаление може да мине само по два начина. Или като се съкратят работници, миньори от мини Марица Исток, или като се увеличи цената на въглищата, произвеждани там. Но нали разбирате, че след като въглищата формират 70% от цената на електроенергията от Маришкия басейн, ако те бъдат увеличени, това по необходимост ще увеличи отново цената на електроенергията. На следващото място. Намалява се производството от държавни ТЕЦ Марица Изток 2, но в същото време се запазва производството в енергийния микс на двете централи на Христо Ковачки, на Брикел и на Бобов дол. И ако видите разчетите на НЕК, ще разберете, че произвежданата там електроенергия поради ниската ефективност и неизпълнени условия за опазна околната среда от страна Христо Ковачки, произвежданата електроенергия там е на много висока цена. И още нещо. Заводските централи, заради тяхта когенерация, също получават лъвски пай като заплащане на електроенергията. И веднага ще откриете там ТЕЦ Видахим, отново ТЕЦ Брикел и много бързо ще разберете кои стоят за тези централи. За едната вече каза Христо Ковачки, за другата не е ли частично собственик на ТЕЦ Видахим, досегашният шеф на ТЕЦ Марица Изток 2 и в момента на БЕХ Георги Христозов, и не са ли оттам тези 3,5 милиона лични средства, които той декларира официално от стопанска дейност. И се оказва, че се работи отново за енергийната мафия и енергийните олигарси в страната. И само един последен детайл, когато се говори за ТЕЦ Марица Изток 2, вместо да бъде натоварена с сериозно производство на електроенергия, което наистина да укрепи финансово, научаваме, че БЕХ отпуска 130 милиона лева на ТЕЦ Марица Изток 2. Защо? Какви са мотивите? Какво липсва в ТЕЦ Марица Изток 2 тя да може да се издържа финансово самостоятелно? В резултат това, с което започна господин Радан Кънев. Близо 500 милиона от актуализация на бюджет, за което управляващите мълчат и крият истинските причини, действително ще бъдат наляти отново в енергийната мафия. Не е ли това част от зависимостта на това правителство и ангажимента да изпълнят обещанията си към олигарсти и мафията? И това е в пълно противоречие с той, което хората на улицата и поплашаете искат и скандират. Долу мафията и долу олигарсите. Заповядайте за въпроси. Може ли да дефинирате за какво предирате, освен за собствената си популярност, в какво се изразява грижата ви за държавността, народа и родината? Добре, нещо по-конкретно. Това наистина не е темата на пресконференцията. По какви знаци ние трябва да открием потвърждението на вашата хипотеза, която ще кушкаме? Веднага ще ви кажа. Не три основни, сигурни, без да се търси допълнително, кой какви пари е декларал от стопанска дейност, кой какви фирми има. Аз ще ги кажа по-скоро, синтезирано ще ги повторя. Съгласно методиката от квоти от въглероден двуокис трябва да постъпят в НЕК 498 милиона лева.
До момента са постъпили от порядъка на 50 милиона евро, т.е. 100 милиона лева. Няма никаква възможност тези средства от квоти да бъдат събрани в регулаторния период, което означава, че е необходимо заложените 500 милиона да бъдат допълнени, а това може именно да стане с средства, които ще постъпат от заема в резултат на актуализацията на бюджета. Второто, което си личи от цените, е, че АЕЦ Козлодуй се обезкръвява и ще се окаже в невъзможност да предприеме мерките необходими за удължаване на срока на експлоатация на 5 и 6 блок. И това се прави директно от ДКЕВР, вероятно по нареждане на ресорния министър. На трето място, рязко се намалява производство на електроенергия от Маришкия басейн, в резултат на което ще съмли с 25% производство на лигнитни въглища. Резултатът или съкращаване на 25% от миньорите, или увеличаване значително на цената на въглищата, което ще доведе до увеличаване на цената на тока. И четвъртото, вместо да се така в пълен размер да се осъществи намалението на цената на електроенергията, а всъщност при тези разчети това би трябвало да бъде от 15-18%. На гражданите се дават едни 5%, както се казва, за да се хвърли като димна завеса, а 10-12% отиват в собствениците на тези неефективни енергийни дружества, каквито са Брикел, Бобов дол, ТЕЦ Видахим и други, които се държат от българските енергийни олигарси. Аз ще се спя. Има се само да държава точен цитат на финансовия министър, обаче не тези олигарци ще бият в загуба, няма да бъдат използвани. Сега ще, понеже започнах накратко с това нещо, то е отговор и на предишния въпрос. До момента това, което сме чули за съдбата на този заем. Целта му е връщане на земеделския заем, който България тегли в началото на 2013 година до 800 милиона, до възстановяване на средствата от Европейската комисия. Средствата са възстановени април месец от Европейската комисия, те са налични в резерва на българския бюджет, т.е. чиста лъжа. Недостатъчен резерв. Към настоящия момент резерва е 1,8 милиарда над критичния минимум, т.е. чиста лъжа. Това е далеч над средното ниво за последните години. Средствата са необходими за връщане на ДДС. Дължимото за връщане на ДДС е под средния размер за последните 8 години за България. Чиста лъжа. Необходимо е за разплащане на бизнеса. Никой не можа да отговори за никаква конкретна сума и за кой бизнес става дума извън текущото разплащане, заложено в бюджета. Няма просто такива разплащания. И последното, което звучи обаче достоверно, господин Йордан Цонев, необходими са в случай на стресова ситуация, например избор. Да, склонни сме да вярваме, че това е начинът, по който ДПС и БСП правят избори, като си заделят от нашите пари в бюджета и ги харчат предизборно. Няма обаче отговор на това откъде ще дойдат парите, за които се лъжи, че ще дойдат от парникови квоти, така че нека някой да даде по-достоверен отговор от това. Аз ще ви припомня колко пъти премиерът Орешарски отказа да каже, чие предложение е Делян Пеевски за председател на ДАНС. Точно толкова пъти ще се отказва да ни кажат и къде отива половината милиард, защото става дума за едни и същи ръце. Този, който е определил Пеевски за председател на ДАНС, той ще харчи половин милиард лева от нашите пари. И е определил параметрите на тази методика, защото тя е отново в интерес на същите хора. Вижте, доказателствата ще ги видим в момента, в който методиката е в сила, парите от квотите ги няма
и започва да се тегли от тъй наречения буфер, за да се покрива определението на цената по методика. Така че това ще бъде един процес, който ще върви във времето и ще го виждам. Финансовия министър още каза, че има неизпълнение, недостатъчни приходи именно от парниковите, продажбата на парникови емисии в размер на 347,6 милиона лева. Да, защото не могат да ги реализират. Така, и по-нататък каза, че ще бъдат пренасочени в енергетиката. Значи, така ли, многоточие. Казахте ли за парите за разплащане за бизнеса? От 1 до 12, нали, също вчера каза финансовия министър, че е върнат от ДДС в размер на 454 милиона на бизнеса, като това не е цялата сума, която се дължи. Сега, ние сме против политически... Чакайте да отговоря на... Когато по економическите теми ще се говори, това да се знае предварително за да бъдат колегите, които са по-подготвени. Защото вчера ме заляха с едни числа, сега ме заливате с други, а аз не съм длъжна да вярвам нито на едната, нито на другата страна. Тогава отварям детера и започвам да смятам. И задавам въпроси, от което и на двете страни става въпрос. От което не отговарям въпроси. Няма... Така както смете за необходимо. Няма перо в бюджета. Не. Значи, то ще стигне до аудиторията, в крайна сметка всеки ще си направи преценката. Няма, никога не е имало и никога няма да има перо в бюджета възстановяване на ДДС. Приходите от ДДС са разлика между начисленото и възстановеното ДДС и по това отношение бюджета на България за 2013 година се движи като всеки друг бюджет или малко по-добре. Тоест това, че някой е върнал ДДС, не може чисто законово да бъде какъвто и да било повод за актуализация на бюджета. Значи, това са много нагли лъжи и глупости. Аз съм шокиран от това какви грамотни хора. Вчера господин Цонев изтъкна, че те са Орешарски, са от екипа на Иван Костов, че са правили чудеса за българската икономика. Именно защото е така, когато започват да говорят такива неща, е много нахално. Когато Борисов ги говореше, го давахме неграмотно, само че те не са неграмотни. И само една дума да кажа, че ние правим и нашите заключения на базата на предположения. Не! Това са данни, които са съобщени като методика на ДКЕВР, на обсъжданията, включително това, което беше проведено вчера, като обществено обсъждане, и оттам са взети всичките данни, които ние цитирахме като стойности. Като стойности в лево и в евро и като произвеждане на електроенергията. Благодарим.